Какво става, хора? Аз се казвам Бреши в днешното видео, където продължавам проекти на Супермаркет Симулатор с епизод 6. Ако видеото ви харесва, може да ставите един лайк и да си абонирате за канал с камбанката, напишете един коментар какви други искате да играя и какво да искате да правя друго в Супермаркет Симулатор. Приятели, нещо много гадно, което се случи, е, че миналото видео, вчера снимах видео, което трябваше да бъде част 6, това трябваше да бъде част 7. Та видеото, което правих, не се записа. Много ме беше яд, но това, което беше случило, че бях купил 2 лиценза, огромих магазина 2 пъти, докато бях взел един кредит от $5000 и после във видеото го оправям и просто няма да го внимавам в магазина да купувам лицензи, просто ще правим контент и ще се забавляваме на макс. Ами аз викам да продължаваме към видеото. Влизаме, приятели, в Супермаркет Симулатор, това ще е епизод 6. В момента влизаме, както казах, и приятели, проблемът беше, че миналата част не се беше записала. Много ме беше яд. Купихме 2 нови лиценза, огледих магазина и взехме кредит. По-скоро 2 и после един го попълних целия. Искам само да видите магазина ми какво причина. 2-3 бам. Така, ето ги двамата. Така, това е единият продукт от новия лиценз, пилешко. Тук имаме още едно. Погледнете магазина на какво прилича. Ужас! Няма нищо заредено. Тука някакви картофи няма. Туалета хартия няма. Тука такова няма. Такова. Парите са ми 100. Тук моцарела няма. Няма от новите неща, които трябваше да купя. Имаме супер много продукти, които не съм взел. Тук се преместих лаптопа. Купихме си между другото трети касиер, както може би, вече са 3. Тук да се нарежат хора, тук и тук. Не, затворен. И ми губи от XP-то, защото няма заредени неща. Добре, искам само да ви покажа. Аз даже имам и сметки да плащам. Със сигурно тук... добре, платя за ги. Добре, гледайте тук. Тук. Защо ми минава времето? Чакай. Защо минава времето? Добре, както и да е. Имаме много неща, които се купили. В магазина си нямаме пица, пържени картофи, масло. Това е туна. Не знам какво означава това. Яйца, такива имаме. Такова нямаме. Пак захар. Нямаме мед. Кашкавал. Кашкавал, моцарела, това е пармезан. И буквално това нямаме. Чайте се, штарт на лампите. Погледнете. И след това почва. Това се намира продукт. Добре. Така. Че си стане телефона. Така. Просто хора, нямам пари. Какво е това? Това на какво да режа? Тук. Имал съм... Тук нямам пари бюджета за още един хладилник. И заради това така. Този хладилник не знам къде да го сложа. Нямам никакво място за този хладилник. Ето. И това го дръпна малко насам. Ето. Това е. Хора, какво да направим, че нямаме парите. Тук лампи няма. Тук този пот. Къде го сложим? Ето тук го слагам. Просто хора, миналия клип да се беше записал, бях купил кредит от 5000, за да купя този нов лиценз и да го има в магазина. Много зле. Много ме яд.
Минус 369 долара. Аз чакай, откъде ги взима тези пари? Ма откъде ми взима другите пари? Откъде си ми взели 369 долара? Отваря магазина, бързо. Аз вече нямам никакви пари. Еми сега не може така. Аз вече нямам никакви пари. Така. Това взима сол. Взимай сол. Ми няма какво да направя, тая чакам 30 долара. Просто хора, този епизод следващия до утре. Ви обещавам, че ще оправя всичко. Ще максна цените, ще оправя магазина, по-скоро ще съм събрал парите, ще е някакви 1000 долара и просто следващия клип ще продължиме. И последващия ще купим още един лиценз. За да го няма магазина, не знам. Много е зле положението. Вижте, нямаме буквално нито един продукт. Хора, бяхме... Сега ще на 15-то ниво. Не трябваше толкова да бързаме. Много XP ми взима. Аз дори нямам... Ще дали вземем още един кредит. Няма да вземам. Че после няма как да ги върнеш и ме губят. Не, просто това не е окей, гледайте. Каква е тая? Ми се съжалявам, китайче. Като си го намеря, ходи в друг магазин. Не се оплаквай. О, що съм затворил? Съжалявам. Влизи. И тук само жени има в магазина, между другото. Тука и е тук. Това е... Много добре! Самочувството ще заграждаме. Аз си хващам по една. Ето тая. Ми харесва. Другите... Тая има вкус... Тая има цвят на фустъчено масло. Искам сега да погледнете. Запомнете цвета. И сега вижте. Не е ли същия? Това е най-хубаво. Не готово. Що не гледате, бе? Вижте, е отворено. Его пак и течете. Пак ще дойдеш да казваш, че нищо няма. Паднах с един левел. Ми нямам... Това пари. Какво да направя? Лакс. Всичко е наред. Продължаваме. Изпрайт нямам. И тук... яйца имам ли? Яйцата тук... Чая, спагетите... Чокопика и сузата. Имаме си някакви продукти. Гледайте тук какво става с колите. Работите, тук това. Имаме си продукти, гледайте. Я ще почнем да зареждам и аз в склада. Тук имаме един пудинг. Какво? Зареждаме с мляко. Млякото ни е фул. Колко трябва да дам за 458? Добър ден. Ще миеш и през коти. Браво! Толкова ли слепи има хора? Чакайте. Ще направим барикада. Направим барикада, чакайте. Тук слагаме. Ето тук. Те преминават през барикадата. Взимаме това. Барикада. Ето. Взимаме и това. Барикада. Ето. Така.
И млякото. Ето. И со! Ия! Брат, това беше най-тъпото нещо, което съм правил някога. Как ти да? Върнете ги тук. Кога събрах 200? Чакайте заради магазина. Какво няма най-малко? Клинър, бързо клинър. Къде ми е лаптопа? Не, ще си покрия кредита. Не мога иначе. Ще да си покрия кредита. Мога и нещо да стане? Тая каса що няма никой, бе? Чакайте, така ще дръпнем. Елате на тая каса. Добре, бачка касата. Имаме буквално един стек айранчета. Просто мисля, че само един човек трябва да мине. И ще може да си покриеме и кредита. Някой ден ще покриеме целият кредит, който от 5000. Мисля, че вече съм покрил 2 пъти. След това ще ми третия. И до няколко дена просто няма да имаме половината от магазина. Но хора, какво да направя сега? Абе, не ми взима много XP. Тук тримата бачкат. Добре. Покриме. Така. Имаме даже още $100, с които ще купя клинър. Такова препарат. Мога ли 4? Готово. От нулата до края. Ето започнахме нашия бизнес. Гледайте какво става. Даже ще имаме още $200 за утре, за да нямаме минуси и да имаме такова. Зареждайте. Гледайте, това го напълнихме просто. Ние сме някакви машини. Добре, какво друго ни липсва? Още 4 по нещо, 4 по хляб. Аре, 4 по от паста, защото гледа ще стане. 9 часа. Това беше. Аре, отварям магазина, за да може най-хора да може да спечелим възможно най-пари, за да утре да нямаме минуси. Както започна нашият първи ден от нашия клип. Хора, между другото, тук ще снимам няколко от видеята си, понеже следващия месец наистина започваме с ремонта. Ще стане по-модерно, както виждате тук всичко ще се сбогуваме с нашата вила. И първо ще правим буквално ремонт. Няма да стоим, просто е ремонт. И според мен ще стане много яко. Добре, хора, има надежда. Има даже може да си платиме май... Моля си платиме това. Още 4 човека, още 2. 2, 3. Трима са, нали да? Още 3. Дали ще успеем утре да си платиме и това? И кредита. Това ще е супер и ще заредиме утре доста. Съжалявам. Не е моя грешка. Така да е моя грешка сега. Хора, ще успеем. Мъкни. Даже и трупаме XP. Аз помислих, че сега ще останем без никакъв левел. Много добре. Много добре. Тая бъгнала, окей. Финиш. Сега просто скипвай. Чакайте само да... Добре, после ще го правим това. Добре. Имаме $111. Така. Първо ще заредим с 4 пъти по хляб. Чакайте. Паста мисля, че беше. И от пастата. Мале! Хора! Този магазин ще
Стане пак нещо от него. Пак ще заради магазина. Не! Пак ще стане нещо от този магазин, хора. Пак ще се завърна. Вече заредихме и хляб. Вече има и хляб в моя магазин. И паста да е. Но просто хляб е по-важен. Имаме поне много работници. С много работници стават нещата. Много ме яд, че миналото ви не можа да го запиша. Много ме яд. Отварям магазина. И ще купя нещо ефтино. Флауър. Не, олио. Олиото е по $18. Ще купя 2 пъти, защото... Само за толкова ще мисля. Фано останах с $3. Бързо. Готово. Вече имаме и олио. Буквално вече имаме и олио. Ще го прибираш тук, бе? Маш ще го взема. Тук е зърна за кой... Добре, тук това е добре. Това е рафт. Добре, това е също добре. Това искам да го пребера вече. Не мога повече да седи тук. Слагам го тук, това пиле. Сега да ме извинявате, ама... Добре, същата ли е кутията? Искам само да ми покажа. Същата ли е кутията? Същата е. Защо това не може да се побере ето така? А той това не може. Добре, това ще не може да се сложи ето така просто. Толкова ли е сложно? Защо не ми дава да го сложа? Хора, играта бъгна. Хора, бъгнах. Какво стана, бе? Защо не ми дава да го сложа? Слагам го в магазина тогава. G. Хора, бъгна ми играта. Хора, бъгнах. Бъгнах и дори не мога да цъкна Escape, за да я рестартирам. Отвори ми лаптопа. Отвори лаптопа. Моля те. Хора, бъгнах. Моля те. Хора. Хора, бъгнах. Бъгнах. Чакайте, си изключи мишката. What? Стига, бе! Чакайте, ще го изхвърля. Аз съм бил много тъп. Що не се сетих до сега? Какво да направя? Бързо, кредита. Ох, така. Какво ни липсва? Много. Flour. Добре. Бата с една стинка. Ако доставката беше безплатна, щях да остана с една стинка. Това трябваше да се види. Какво да направя? Ето, още ни продукт. 57, добре. Какво друго? Спрайте, бързо. То бързо се пълни.
Пърчес. Бързо. Добре. Много добре. Пълним. Спамя. Добре, вече имаме и сода. Тук няма яйца по 4 на брой. Тук нямаме кашкавал. Бързо. Кашкавал. Готово. 3 пъти. Трикшот. Каз, пълни. Трикшот. Не ми се получи. Пълни. Кое е фул? О, добре. Добре, много добре. Чиз моцарела. Хора, много добре. Много добре, хора. Ще успеем за следващия епизод, според мен ще успеем да поправим магазина. Мале хора, много ме яд, че миналия клип не се е записал. Защо? Значи тръгвам, отивам да го обработвам, включвам приложението, отивам да вземем файла и викам файла не намерят. Влизам в камерата тук, да го търся. И тук не го намирам. И викам, то се изтрил. Аз викам, не съм го записал. Сигурно съм цъкал бутона и съм си помислил, че се е записал. И то реално нищо не се случи тогава. И тук на компютъра не се беше записал. Според мен това е не от мен, не съм сигурен. Просто и там не го намерих. Между другото забравих, че мога да купя и трети доставчик. Просто колко трябваше тежерка да имам? Не. Ще изчакаш. Добре, 400 долара имам. Бързо. Какво мога да купим? Potatoes. Късно. Това ще бъде последния ден на това видео. Много бързо минавате, видях хора. Много бързо. Просто едно видео. Ако сега играх, тя да играя още 4 часа почти. Не виждам сега. Спирам. Ще взема много пари. И в следващия клип магазина ще бъде пълен догоре. Това нищо не се чу. Така. Обещавам. Затваряме. Добре са няма повече клиенти. Да. Така, затваряме магазина и ще приключваме днешния ден с 760 700. Може да стигна 700 долара. Това ще довели към магазина. Не. Това просто се разхожда. Кефиме, че са направили хора, които просто се разхождат, а не тук само по табличи минават, а другите да са празни. Това е много добре, между другото. И се товарим коли. Тая игра, между другото, ако излязат нови апдейти за графики, за града, за всякакви работи, да го правят още по-як, това ще стане ролплей игра, разбирате ли? Добре. Enter. Това число, бързо махай го. Така. Хора, това ще бъде от нещо супермаркет видео. Надявам се епизода ви е харесал. Ако така може да ставате по-малки, минутата на канала с камбанките. Следете един коментар. Какви други игри искате да играли, какво искате да правят друго супермаркет симулатор. Аз бях Краси от мен. Чао!